Здравейте, мишки! Аз съм Пламен Петров. Днес ще ви науча как да бъдете хулигани. Първи тип. Трябва да имате хубава хулиганска профилна. На профилната ви, разбира се, трябва да сте нещо от сорта на шал на Левски, ЦСК, шапка на АКАП, разбира се, ето като тази. Или да имате тениска на Васил Левски или Христо Ботев или друг български патриот, който да покаже колко сте така загрижен за своята родина и не сте родоотстъпник. Това е първият ми тип. Вторият ми тип е: трябва да имате корица, която да изразява истинската ви всъщност. Вие всъщност сте хулиган, но вътре сте още дете. Затова трябва да имаме ето такава корица, с абсолютно всички възможни анимационни герои по нея, от Disney Channel, защото няма как да не мине един ваш хулигански ден без поне един-два часа на ден Disney Channel. Разбира се, за това така трябва да имате хубава корица, Cartoon Network, нещо от този сорт, за да е така, хулиганско. Разбира се. Третият ми тип. Трябва да поддържате имиджа си на хулиган, за да може да се харесвате на обществото. Разбира се, трябва да качвате и снимки от сорта на тази. АКАП, All Cops Are Bastards. Така, разбира се, доста ушотия има в тази снимка. Виждате, в коментарите също така трябва да се отваряте на хората в коментарите. Коментарите трябва да се отваряте доста. Трябва да имате, разбира се, и оригинално име. Така, името от сорта на Валю Куката, Левски за винаги, Левски 1914, Люлене квартала, мошенника ще ви ограби или нещо подобно. Виждате, Валю Куката, разбира се, доста така име, което подхожда на един средностатистически български хулиган. Също така трябва да имате и снимки, които да показват, че наистина така обичате да се биете, да сте лош, като тази. Трябва да имате такава готина бандана, която да слагате на лицето си, да сте с череп, да покажете, че не ви е страх и да сте, така да кажа, опасен. Така. Трябва да имате и няколко снимки, на които показвате средни пръсти. Разбира се, средните пръсти показват така доста, че вие сте невменяем, че сте хулиган. Също трябва да имате снимки на които сте с шал и суичер или яки на вашият любим отбор. Отборите, от които може да си изберете, са два: Левски или ЦСКА. Разбира се, аз съм почитател на синият отбор на Левски София.
трябва да имате хубав шал на Левски София в този случай. И разбира се, яки или свичер на отборът. Същата работа с това е и трябва да имате и тениска. Тениска на вашият любим отбор. За левскарите това е тениска на сектор Б, разбира се, синя тениска. А за цесекарите на сектор Г, червена тениска, както казах. Трябва да качвате и снимки във Facebook на българските борци за свобода, което показва, че сте възможно най-големият патриот, който съществува в България. И да, как да кажа, да сте, нали, това ви извисява на другите. Значи, трябва също така да се кефите и на подприкритие. Трябва да сте най-големия фен на подприкритие, особено на Куката или на Иво Андонов, защото те са най-големите гангстери и хулигани. Разбира се, трябва да имате ето такава снимка, на която да има снимка на Куката от подприкритие. И трябва да сте си газарче. Трябва да имате и тениска задължително на районът, в който живеете. Люлин, Надежда, Зоната, разбира се, ето, тениска на зона Б18. Доста приемливо хулиганска тениска. За да сте наистина така вече next level хулиган, трябва да имате и питбул, голям, така мускулест питбул, който да покаже, че не ви е страх и ако някой ви закача, ще пуснете питбула и ще стане лошо. Трябва да имате питбул, да го разхождате докато ходите, нали, така тежко и сте си намотали веригата на ръката и го придърпвате леко. Мисля, че това са съветите за този клип. Как да бъдете един истински хулиган и патриот. Това беше от мен, Пламен Петров. Довиждане!